Здравейте всичките ми гледате, аз съм Ито Мичо и това, което виждате зад мен се води имение, поне се опитах да го направя имение. И най-накрая е готово. Има някои недовършени неща, но намързя и го правя. Това е столата. Тук това се е мощно. Така, това е нещо като градинка, играем. По-долу ще покажа какво е след малко. И сега. Тук какво има? Стаичка. Нормална стаичка. И всички други натам са стаички. Същия им, буквално по същия начин, за опита ги направя. Защото ми занимаваше за някакви най-различни. Това е пътя за втория етаж. Доста яки стълбички, малко такива разнообразни. Не да стоим такива. Това е, тук седи нещо като крал. И на масичките са нещо като неговите, така да се каже, там дето принцип се събират. Това е портал за недъра, съм си направил лампички, много яки, поне ме кефат. И това е... това е яко басейнче. И сега картим напред да видите какво има. Тук е нещо много странно спално. Много креативно съм измислил. Чати, няма да ми присъска. Дайте това. Тук още едно басейнче. Тук е за по-малки деца, защото е така съм измислил, защото е по-малки. По-малко получина. Нищо не бях направил. Разрешим да измисля нещо и на това стълби. Нямах търпение да го направя. Той за това. И сега. Това е корабът. Доста е хубаво за мен. За мое състрелянието. И се получи. Това е добре. Къде се влиза тук? То странно да мисля. Така. Това ще чуете къде. И взима да сме в имението. Това е като цяло моя урок, старах се да го направя. Поръчвайте, аз бях Ито Мичо, дайте плюс, видите